Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Да. Здравейте! Темата е градини и паркове. Запомнил съм, не паркове и да, градини. Да, точно така. И директора Веселин Козарев, градини и паркове, общинско предприятие. Порано парк строй ли беше едно време? Първо здравейте, господин Тодоров. Да, преди много години е било точно така се е казвало парк строй. Са били обединени, освен градини и паркове, и чистота, и сегашното жилфонд, много голямо мега предприятие е било. Вашата идея за... Тоест, идеята за обединение с чистота се оказва, че не предполага... Ами, да, това си. Е тема, която към момента не се обсъжда и... Иначе, миналия път казахте, че с господин Георгиев се разбирате. Абсолютно, там, да. И няма проблеми, няма смисъл се обединява. Работим прекрасно, помагаме си с каквото можем. Това е един пример, който трябва партиите да го... Как работите заедно. Хубаво ще е, да. Хубаво ще е, защото... Напомна на днешната политическа. Абсолютно е така, да. И актуализирахме. Така, с вас разговаряхме, когато бяхте така по-млад и неопитен още, нали, на няколко месеца служба. Беше да. Феврали ли беше? И тогава имам чувство, че тона беше така позитивен, нямаше кой знае какви негативни очаквания. То по случай сега жега, бури, как ги преживяхме и каква е загубата за градините и парковете? Ами от последния месец и половина, когато беше последната голяма буря, като честно казвам, аз години не бях виждал толкова сериозна буря, щетите бяха сериоз, доста имаше. Значи, може би около 300 сигнала бяхме обработили. Особено първата буря, над 200 сигнала бяха записали хората за около 24 часа. Близо, може би, 3 или 4 дена работиха без почивка. Съвпадна така, че и събота и неделя и се наложи да сливаме седмиците. Един ден се наложи през нощта да работят, да отстраняват спаднали дървета по улици, по тротуари, за да може да направим проходим да е града. Но най-интересното беше в случая, че бурята успя не да изкорени и да бутни дървета, а да ги пречупи на две, което пък казвам до момента, аз честно казвам не бях виждал такава стихия. Здрави дървета. И то здрави дървета, външно видимо здрави дървета, с зелена маса, нали, няма как да, да предполагаш, че това дърво е болно и че има нужда, нали, да се премахне или да се улекоти и така. Просто имаше дървета, наистина, които здраве дървета причупени на две. И като се погледне, няма нищо болно, така ли? Не, имало е случаи, в които е имало вътрено, отвънка дървото, когато е здраво, mm-hmm. има и зелена маса, ти няма как да знаеш вътре какво се случва в него, нали. Това са все пак са стотици хиляди дървета в града, няма как едно по едно. Нали, колегите се опитват максимално да отстраняват проблемните дървета, но няма как да видиш всяко едно дърво, какво се случва с него. Нали. Стараем се и работим в тази насока да успяваме да отстраняваме. Добре, и при тези загуби толкова дървета ще съдите ли, или как се казва, ще зависявате ли нови ще... И още да, не... ние постоянно правим... И още правим... нещо, жегите... Няма ли да променят вашето мнение, че нямаме нужда от палми? Не е ли време за палми, не. Форми, кактуси, маслини? Категорично, както го заявих миналия път, така го заявявам и сега. Като аз съм директор на градини и паркове, палми няма да позволя да бъдат засадени в нашето предприятие. А относно жегите, да, много са сериозни. Колегите сутрин рано постоянно са в града и поливат с възможна техника, която имаме към момента с нашите водоноски, цистерни.
относно засаждането на дървета, ние постоянно правим такива кампании, особено пролетта, освен ние, нали, в районните кметове също правят такива кампании съвместно с нас. Там, където имаме поливни системи, аз съм казал и на колегите, че там трябва да успяваме да засадим дървета. Нали? Много е трудно да засаждаме, да засяждаме дървета, където кой където си иска, защото трудно е за нас после да ги поддържим и да ги поливаме. Нали, много пъти граждани са искали между боковите пространства, нали, ни засаждаме, съговаряме с тях, те до сега, нали, голяма част тях се изпълняват. Обещанието, че ти хвърлят просто по няколко кофе вода, особено когато е младо дървото, е хубаво, особено в тия жеги, поне три пъти в седмицата минимум, даже може би 4 пъти, когато са високи температури, да бъдат поливани. Така че съвместно с граждани успяваме да засаждаме и нови дървета. Но там, където имаме поливни системи и възможност ние да поливаме с цистерна, го правим без проблеми от наша страна. Сега, запалните да довърша нещо, все пак тази тема много занимаваше едно време журналистите. Скоро търсих там през Google или през портали плажове около Пловдив, там знуците, и гледам на много места палми. Тук изплоди в казина, където има палми. Изглежда частните озеленители гледат на палмата като нещо, което така създава екзотичен вид. Екзотичен вид и се вид. Продава обекта, вижте, да, палмат, и услугата. Да, палмата е, нали, хубава е, но не е за нашите географски ширини. Така. Да не говорим, че иска и поддръжка зимно време, нали, това. Сега, като стана дума за дръвчета, обади се една възрастна жена от Кичево, ма забравих до кое заведение, имало трафопост, там редовно съхнили някакви дръвчета, ма не разбрах, има ли там някаква паркова среда или някой е насадил. И виконс ден и свалиха две и съхнали дръвчета. Вие какво препоръчвате? Пак казвам, ако са засадени от граждани, нали, тези дървета, ние в повечето случаи не сме уведомени, когато това се случва. Така се получава, че ние, нали... Не разбрах точно. Да, не, когато не се гледат... Когато са засадени там, където не трябва, се получава така. Знам, че не всеки иска да е зелен. Ние също искаме да развиваме зелена система и ще се стремим това нещо да се случва. Но понякога има и пречки, в които не можем да бъдат направени. Да не говорим, че има и подземни комуникации, в повечето случаи отдолу минават. Така че си има нормативна уредба, в която ние трябва да преценим къде може да бъде заседено това дърво. Затова апелирам всички, които ни гледат, който иска да засади дърво или ние да му дадем да засади дърво, просто да ни се да свържи с нас, за да можем да го направим заедно, за да преценим къде трябва да бъде сложено, да не е така без порядъчно. А когато граждани констатират болно или засъхващо дърво, помня, че едно време много се чакаше, промолба в отдел екология. Ами то, за съжаление, все още е така. Да, по правилника е, че всеки един районен кмет, по наредба, е, че трябва да издаде заповед. Или всеки един гражданин подава заявление в районната екология. Оттам прави се комисия, която отива, преценя дървото в какво състояние, дали трябва да се отдре, да се премахне, дали трябва да бъде само направен санитарна сеч. И след това издава заповед към нас, която ние трябва да изпълним. До януари месец всички заповеди, техните графици бяха направени от районните кметства. Ние само ходихме и ги изпълнявахме. От януари месец с някои от районните кметове се разбрахме, прихвърляха към нас графиците, защото все пак е хубаво ние да ги правим тези графици. За съжаление, имаше много изоставени адреси и заповеди от години назад, говорим от 2019, от 2018 също има още, които се стремим да ги отстраняваме, но към момента работим в тази насока. Добре, сега вие се вредихте в 40 милионния заем, нали? Да. Какво ще купувате? И това няма ли да повлияе върху оперативността? Заема, да, който ще бъде изтеглен. Той е
сума, която ще бъде разделена между градини и паркови и чистота. С част от тази сума ще бъде закупена нова техника, която ще подмени нашата старата, защото примерно нашите вишки в базата са на между 23-4 години до 37, които са на силно амортизирани и много често те се развалят, което за нас е загуба на време. Само за миналата година, до края на годината, имахме загуба над 700 моточаса. Нали, ако сметнем, това са близо, може би, около 2-3 хиляди дървета, които можехме ние да обработим повече миналата година. Да, едната част ще бъдат закупени вишки, камиони имаме нужда да закупуваме, защото в момента бригадите крайно недостатъчни са транспортните средства, нямат транспортни средства. През 2-3 дена имат по всяка една бригада, имаме 20 бригади разпределени в целия град. И трябва да има всяка една бригада камион, за да може да обслужва качество на района, да събира на време листата, клоните и всичко останало. Господин Георгиев, чистота се шегувахме, че с вашата и тяхна техника може да направите ретро музей. Абсолютно е така, да. Може там да падне някой лек. Да, аз в момента, в който застъпих, бяха вече бракувани, просто трябваше, чакахме да дойде да ги вземат преработваща фирма. Имахме гаски. Ние все още даже имаме една гаска, която е за... Излизаме от темата, но ако се дадат на търг, се убиват гаските, дали няма кой да ги... Може някой да е колекционер да ги прояви интерес на тях. Аз кои пари бих си купил една гаска. Да имахме четири гаски, имахме остана една... казармата как се вози. Да. Нас едната ни вишка, трактор Булгар, който ни, те бяха два, нали, един просто вече нямаше какво да се направи повече по него, ползвахме за части, за другия ни е 91 година. Вишка Булгар, имаме 91 година. Е, тя е млада. Да. Гаските са 70... Гаските са 83-та, да. Но е втора... модел 45-та. Да. Добре. Нова техника. Сега излезе съобщение, че сте помагали в пожарите с тази стара техника. Да. Или с водоноски. Да, свързаха с нас от... Или те са... Вие имате водоноски? Да, имаме водоноски. Поливаме. Успяхме да стигнем до местата, които трябваше да помогнем. Някъде близо около 20-36 тона вода успяхме да отреагираме бързо, да занесем на колегите, защото в такива моменти, вижте, трябва да бъдем всички обединени и да помагаме, защото човешкият живот е на първо място. И времето и реакцията, която трябва да всички да организираме като мероприятие, трябва да се случат много бързо нещата. Мои колеги стояха денонощно няколко дена, за да може да има аварийно по две големи водоноски да стоят по 12 тона в Ивкърстевич и в Старосел. За да, ако имат нужда от пожарна, те имаха нужда, нали, наливаха вода, да имат по-бързо време за реакция да изгасят пожарите. Нали, говорим, че Кръстевич в момента, в който изпратихме нашите водоноски, нямаше и вода в това село. Това беше още по-голям проблем за тях. Така че се радвам, че успяхме да помогнем с колегите от чистота, те също помогнаха с 5 големи водоноски. Така че успяхме да бъдем полезни и там. Така, казах ти, че имате колко? 20-30 бригади. 20 бригади ми, да, за целия град, относно които също поддържат зелените площи. А кадрово, как ги обезпечавате, както се казва, в тези трудни времена? Кадровия потенциал и кадрови, да, не са много трудни времена са в момента. Преди това, че са ни доста ниски заплатите, много трудно намираме хора. Тази година от 100 човек сезонни работници успяхме да намерим 60-70. Ще имаме отново, нали, идват все пак бюджети, актуализации, ще разговаряме и с кмета, и с заместник кметовете, да успеем отново да актуализираме тези заплати, защото иначе ако вървим така, няма да можем да постигаме това, което искаме. А откъде? Само от ниските заплати ли идва? Или кадровия потенциал ли ваш, който
Една част е от махалите. Вижте, той е свързано с другото. Когато е ниска заплатата и кадровия потенциал ще е нисък сега. Нали? Няма какво да се лъжим. Ако имаме нормални заплати, както миналия път си говорихме с вас, във Франция и навсякъде дори в друга държава, позицията, професията градинар там е престижна професия. Нали? То тук при нас, за съжаление, се работи от младсенствата и от хора, които пенсионери хора, казвам ви го честно. Нали, няма как да ни е добър кадровия потенциал, така че като не се промени тази политика, няма как да и да се развива това предприятие. Така, преди да вдигна телефон, има доста въпроси, но все пак, защото имам чувство, че сигурно за чешмички ще се обадат. Сега до тук имахме преди 2-3 дена сигнали за цар Симеоновата градина от клоуна Чико да е жив и здрав, но той се обади на другия ден, че водата е пусната. Викам, след като господин Козарев го поканих, сигурно е казал да пуска. Ами преди да ми поканите, успяхме да отреагираме, но сега, да, отреагираме на всеки сигнал. В комбат и в парка имал някаква щупена тръба, не работила чешмичката, казва Любо Апостолов. И на Гроздовия пазар в градинката. Да. Знаете ли аз за Гроздовия? Да, Гроздовия пазар, онзи ден бяхме даже с хора, които ще се наемат да я поправим там. За съжаление, когато е изграждана старата, когато е реновиран самия парк, Гроздовия пазар, който е триъгълника, старата, новата чешмичка, която е поставена, е направена до едно положение, нова канализационна система и е докарано до никъде. Защото когато пускаме вътре вода, тя куча стига до 4-5 метра и спира. Нямаме, до никъде не стига. Което за нас ни навява на мисълта, че има някъде запушване или просто не е продължено. Затова сега ще разкопаем в скоро време. Обещавам, ще разкопаем там и ще я пуснем, но просто трябваше да намерим хора, но ще я направим в скоро време. Така, за сигнали за чешмички и други проблеми, на кой телефон? Да не си припредаваме. Ами, значи, по всякакви видове сигнали може ни търсите на телефона, който ни е 032-624-301. Всеки делничен ден от 8:30 до 5 часа може подават всякакви видове сигнали. Добре, дочем ни зрители, ще положим и зрителите. Ало! Здравейте! Искам да подам така един сигнал към господин Козарев. Значи преди 15-20 дена имаше една много лоша буря и на улица Доспад, където е блока, той се изчупиха върховете на едни огромни дървета. Имаше две смачкани коли. Така, обадихме се, подавахме като сигнал, нали, да се дойдат, ако трябва да се изрежат. Доспад номер 5 е улицата. Центъра, един висок блок и точно долу пред блока, нали, живущите спираме, паркираме колите си. Така че това е голям проблем, защото не само коли, там има и деца, възрастни хора, то, нали, има и така малък път, който минават пешеходци, нали, да не стане някоя биля на някой на главата, защото ние от 9-я етаж виждаме как самото дърво е съсечено. То просто вече изсъхна уклона и не се знае в кой момент ще се, а е доста голям като размер. Добре. Благодаря ви. Ще организирам една комисия с моите колеги от градини и паркове и колегите от район Централен от екологията, да видим. Така, наскоро се появи съобщение, че сте почистили парка зад хотел Санкт-Петербург, да, по искане на собственика, да, така ли? Да. Ами да, получихме споразумение. А там някакви новини около терена или така се водят дела, сигурно? Ами да, там се водят още дела. Получихме споразумение между община Пловдив и кмета господин Димитров и собственика на парка, че ни дава разрешение, нали, да влезем вътре и да го почистим и окусим. И естествено ние реагирахме веднага, защото все пак това е място, което е доста посещавано от хората, които са в квартала, и затова наредих моментално да бъде почистен. Вие бяхте ли лично там? Да, бях лично там. Но това не е хубаво да се ходи там. Аз не ме е страх, няма проблеми да хода там, така че на каквито ден места... Там беше Бойко Борисов, загуби властта.
Отиди един районен кмет, арестуваха го. Само Майя Манолова още нещо. Не ме плаща мен такива видови ситуации, такива ситуации. Въпросът аз навсякъде, всеки един сигнал, който получаваме, аз се отзовавам и лично хода на него да го проверя. Добре. Така. А миналия път започнахме един разговор за описание на най-старите дървета. Вие казахте, че имате среща с ландшафтни архитекти, нещо да. Работили са в тази посока. Ами, предвид пандемичните обстановки, така около април месец, когато бяха по-засилени, сме се виждали един-два пъти с колегите, или преди това още. Сега, знаете, сега малко от пускарски сезон, есента, имам пак намерение да се видя с тях. И имахме там и точки, които трябваше да набележим, да ги позадействам и да работим в една насока с тях. Добре. Здравейте. Ало? Да. Здравейте. Здравейте, господин Тодоров и господин Козарев. Първо да благодаря на господин Тодоров, че е поканял директора на паркови и градини и просто хвала за него, за такъв млад човек да застане на такъв пост не е лесно. Искам, господин Козарев, няколко неща да се запишете. Опазвам се от улица Гоце Делчев. Дърветата на улица Гоце Делчев близо 3-4 години не са кастрени. Първо. Второто, имаме два парка. Единият е така наречения триъгълник отляво. Горе-долу е понаправен. Но в дясно имаме голям парк. Даже идват машините да пълнат вода от там. По възможност, вече крайно време този парк е хубав да се направи. И третото, което искам да кажа, живеем на улица Григор Пърличев 28, 26 и 24. Сега, когато махнахме гаражите, има едно огромно изсъхнало дърво. Идват, косът, вие ли трябва, кой да разреши, не зная, но би трябвало това дърво да се отреже, да не стане някоя беля, защото се е наклонило така на една страна. И то е доста изсъхнало. Ако може, моля ви, всичко възможно да направите, да се изпълни това нещо. И още един път ви желая лека работа и благодаря ви, че ме слушате. Добре. Ами, значи за парка да кажа на госпожата, да, той беше... Имаше някакъв много голям инцидент там, явно младежи бяха буйствали. Има детска площадка, оградена с дървена ограда. Всичко беше поизпочупено, успяхме да възстановим, нали, оградата на детската площадка. А относно другия парк, за който говори госпожата, това е даже пред Дами Груев 31, имам по спомен, че беше там адреса. Нещо, което най-бързо мога да направя, видяхме, че пейките са в окаяно състояние и съм наредил още утре други ден на колегите, днеска даже го гледахме, да бъдат сменени. Предполагам, че имате заявки за пейки повече. Имаме, да, имаме тази година. Закъсняха бюджетите и малко закъсняхме и ние с това, но имаме и успяваме в момента да, където хората се свържат с нас, да поставим нови пейки. И кощите също така, имаме нови бетонни кощите. Подменяме където трябва, така че може да граждани, където има нужда, нали, да сменим. А пейки би само в градините и парковите ли? Да. Само там? Да, само там. Защото имаме сигнали, как да ги наречем, пространствата между спирките. Примерно от нашия блок Тракия 15 до блок 1. Там към районния кмет. Си една цяла спирка и възрастни хора, викат да умоляваме. Районните кметове също имат възможност. Да, те също поручват пейки, така че могат да сложат. Ние отговаряме за междублоковите пространства. А те там, ако ги сложат, ще ги отнесат... Има много често просто граждани искат и отдолу пред самия вход, до самия вход да има сложен пейк. Да, да. Там процедурата е, събират подписка от целия блок, за да няма... А най-хубавото място е до магазинчето под блока, дето продава студена бира. Ми най-хубавото място, да, предполагам, че е така, нали, за вас, през деня да седнете и да изпиете по една, както казват, студена бира, но вечно време пък, ако работят по-докъсно, пък стават сбирки за хора, които злоупотребяват, дигат шум, нали, то...
нещата са... Ни така. Да. Добре, а между блоковите пространства, за които постоянно има спорове? За растителността. Растителността, между блоковите пространства, ние постоянно сме откликваме на сигнали там, където трябва да се отреагира. Дори наскоро едно междубоково пространство успяхме така, положихме доста труд в него да го повъзстановим на булевард Марица 53, даже има една детска градина, която се намира точно под блока. Имаше много изпочупени плочки, неравности, от старо дърво, отсечено, кореневата система повдигнала целия плочник. Пейките бяха стари и успяхме с колегите да възстановим пространството. Порязахме дървет, така че работим в тази насока и с сили, така с нетни сили успяваме да постигаме някакви резултати. Сетих се за пейките. От тези пейки, дето събират обществото, да, на биричка. Онзи ден гледах едно ини пейки, не от вашите, сковани. Отдолу 5 касетки, пълни с бутилки прасни. Никой не ги изхвърля. Стоят, гледах, викам, пащо па ще ги свалям и... И сега всеки така си вика. Ужаста, просто да. Ами като граждани... Ами че удобничко, да, пинеш и хоп, да, под краката в касетката. Така. Така наречен вандализъм, кражба, цветя, такова продължава се, не, дръвчета. Имали сме, да, и рози, сега доста по булевардите успяхме да подновим една част от ивиците, успяхме да засадим нови рози, някъде близо около 10 000 рози сме засадили тази пролет. И има, да, на доста места, за съжаление, ни ги крадат. Дръвчета също, макар че аз съм казал и апелирам хората, нали, които искат да си засадат нещо пред блока, нали, там където е общинско място, не е проблем въобще да какво спото можем да помогнем да засадим дърво или да цветя или каквото да е било. Не е нужно да ходят да крадат, нали, вече сега, ако искат за частни дворови да си ги ползват, има си тарифа, има си наредба, ценообразуване, така че всеки може също да се възползва. Абе, друго си авантата, бе. Ими друго си, но не трябва така да се постъпва, защото все пак хората са положили труд. Искаме да ни е хубаво, искаме да ни е зелено, искаме да ни е чрез въздуха, но с тези кражби и вандализми. Така, здравейте. Ало. Здравейте. Живея на улица Тракия. На 52. Точно където е тук училището. Тракия 52. Има една голяма липа, която просто влизат листата в прозорчето. Те изобщо дърветата имат нужда малко да се покастрат. И от страна на тек и от страна на училището. Цялата Тракия, улицата, която започва от градината. До запад дърветата са доста обрасли. Имахме голям проблем, вече дойде там някой, който отряза подраслите си. Обаче сега има молба гори някакси да се покастрят, защото влизат в прозорците и да не стане беля. Благодаря ви. Добре. Но то не е лошо при прозорците да има клони да пазят от джегите, ама... Така е, но пък са неприятно... Създават неприятност относно това, че пък има вятър, да почват да жуват по фасадата, да... Няколко път, нали, се случва и да рушат фасадите. И не е хубаво, не е приятно. Затова гледаме да отреагираме по-мигновено. Здравейте! Живо здраво, господин Тодоров! Жив и здраво, байбара ми! Радвам се, че сте поканили това младо момче и неговата визия ми вдъхва доверие и зато реших да се включа. Да му дам няколко съвета, така. Господин Козарев, нещо ме смущава
когато ваши работници уж по форме короните на дърветата вършат дърводобив. Значи има дървета, които направо са усъкътени. Търчат по 2-3 клона, а усъкътени се едно, че са Самуила и Войници. Това в Боливарско. Боливар Кюжин. Не Боливар Кюжин, но и в район Южин. Друго, което искам да ви кажа, това е, че ще предстои залисяване на много места, но имам чувство, че първо фиданките, защото аз съм се занимавал с земеделие, фиданките са много прерасли на голяма възраст. И второ, ямките, в които се купаят за тези, са много плитки, много малък обем и поради тази причина прихващането на тези фиданки процента е много нисък. Друго, което искам да ви кажа, когато се вършат някъде строителни работи, например, стадиона в Коматево, беше около 60 декара, горната пръст, която е горния хумусен хоризонт, който може да се използва от вашето предприятие, просто го смесиха с буклуци, с камъни, с колене и ще вземи ваши служители, идва с камион, гледам парко и гради и не могат да натоварят едно камионче годна хумусна пръст. Затова искам да ви кажа, си направете някъде, където се вършат изкупни работи, направете си едно така, от хумусти направете едно как да ви кажа, хранилище, какво ще е, оттам да си взимате, там да си взимате хумусна пръст за нови насъждения. Ако тръгнете по главната, ще видите някъде нещо е направено, обаче там, където са засадени цветя или нещо, хумусното съдържание на пръстърване ще просто е нищожно. Това иска да ви кажа. Хубав ден ви желая. Добре, вие мислите ли за хумусни хранилища? Да, аз даже когато застъпих като директор на градини и паркови октомври месец, нямахме в разсадника, нямахме никаква хумусна пръст. С много зор, какво мога да го кажа, успяхме да докараме и да ни докарат няколко камиона хумусна пръст. За сега имаме, но проблема е, че в града на много места е много различен вида почва. Комиста е солена, друго място е има по-голямо, знаете, голяма част от града е било блато, са били по-блатисти и не стават за новите насъждения. Иначе в момента имаме, нали, успяхме да докараме и попълваме. Основно главната, която каза господина, малката главна, всичките вази около дърветата бяха подменени с нова пръст, защото за съжаление, гражданите, особено нощно време и на малките часове от дюнерджинс, така да ги наречем, като идат, хвърлят бокуци вътре в тези чашки на дърветата, изсипват бузи, аериани, пръста просто става в много лошо състояние. И затова не вървяха растенията, но сега, като гледам отново след летния сезон, май отново ще се наложи да ги сменим тази пръст, защото пак отново имаше по-много пръст. Всяко едно нещо, което е по-различно от вода и се изсипва върху почвата, вреди на растителността. Тъй, самата почва си променя самите свойства и няма как да вере нормално едно растение. Здравейте! Ало? Да. Имам едно питане към господин директора. Живея на Цареградско шосе, малките гръцки блокчета, които казват. Искам да попитам няколко години подред. Имаме желание, молим се на различните кметове и на Чунчуков, сега на новия господин Стоянов. Искаме зелена ограда на буливарда между двете платна. В целия град платната с зелена ограда. При нас, понеже блокович са много близко до буливарда, пресичат непрекъснато, стават злополуки. Все пак и на макар от най-обикновените зелени насъждения, може би ще свърши някаква работа. Так, кой номер на Цареградско бяха там? 50?
Ще ни плановете ли? Кой номер? Кои номера бяха на цен? Това е от светофара на Ландос до Лукойл бензиностанцията. Северната страна. Да. Добре. Става дума за искат жив клет, така ли? Нещо подобно. Да, това не е невъзможно да се направи. Въпросът е пак стигаме до поливането и до това как ще бъде обезпечено, защото без вода, за съжаление, нищо не може да вере. Трябва да проверим, да видим с колегите, дали въобще можем да нещо там да измислим, да направим такъв жив плет и как ще се поддържа относно поливането. Това не е основният проблем в целия град поливането. Що пък ще сложите, ще изсъхне и ще кажат, те не се грижат. Да. Ало! Ало? Да. Здравейте, използвам възможността, че директорът на паркови градини е при вас и да помоля също за едно паднало, изсъхнало дърво, което преди 10 дена клон падна върху колата ми. Обаждам се от район Централен, това е улица Съборищ 2, срещу БЧК-то на Стойчо Мушанов. Да. Добре, записа се господин Козар. Така, докато чакаме следващия зрител, работи ли вече компостиращата инсталация? Да, работи в момента. Колегите произвеждат вече компост. Има процеси, в които трябва да преминат, за да може той да огни, ферментира. Така че работим и скоро време се надявам, близко бъдеще, да ви поканим и вас лично да видите какво сме произвели. И произведения продукт къде отива? Произведения продукт ще бъде използван за нашите зелени площи. Разсадника също ще закараме на голяма част там, защото имат нужда да се поднови малко почвата. Надяваме се в близко бъдеще да имаме вече възможност за ценообразуване и машина за пакетиране. Можем да продаваме и свободно на гражданите, с които желаят да се закупат. Дена в Тракия, не знам, с господин Георгиев ли говори, че някакви дървета, не знам какви са, тип чинари, голяма част от листата са изсъхнали. Той каза, заради жегите са натрупани камари жълти листа. Да, в момента... Чистачките ги събират, а кой трябва да ги извозва? Чистота или ви... Значи тези листа, които са върху в парковата среда... Върху парковата среда. Парковата среда, ги събираме ние. При недостига на техника в момента, нали, през 2-3 дена минават и ги събират хората, ги извозват от това, но да, почна тази година заради силните жеги самите дървета се отървават, така да кажем, от зелената маса, за да може да остане здраво дървото и да не изсъхне. Не може да ги изхрани всички. Не може да ги изхрани, да, за съжаление. И така се получава тази толкова време без дъжд. Вие знаете какво беше юни месец. Доста си повалял, сега август и юли не сме... Не е валял скоро. Здравейте! Ало, здравейте! Да. Слушам! Ами, всеки знае тук ресторант Хитър Петър, къде е? Uh-huh. Васил Априлов и булевард България. Там има една прекрасна градинка, която беше прекрасна, но в момента така е занемарена, изчупени са пейките, там ресторант, това е до ресторанта точно, градинката. Детска площадка. Занемарена е сериозно. Има детска площадка, която също е допотопна. Идват много деца, много майки, бащи там. Нито един от тях не се сеща да се обади. Децата им играят на мизерни там игрушки. Пясъчник има някакъв пълен с... допотопен такъв някакви мръсоти, изобщо никакви настилки няма там, обезопасени. Въобще там е такова видно, такова интересно място, възлово, много посещавано и гости на ресторант Хитър Петър, а там е пълен пустош. Добре. Ще обърни внимание. Да, ще обърнем. Не, тя ще отида още утре, след други ден с колегите да го гледаме. Аз съм ходил един път там
съседство бяхме, имаше проблеми. Ще разговаряме да видим и районното комисия, какви намерения имат. Относно детски площадки, те се грижат да ги обезпечават, смисъл такъв да ги поставят. Така че ще говорим и с тях, но ако най-малко пейките, които са в общо състояние, ще успеем да подменим и да ги оправим. Здравейте! Ало! Ало? Да. Пловдивска общественост? Да, кажи, слушаме ви. Ало? Искам и колективна благодарност от улица Богомил. Всички пейки, които не беха сменени от 30 години, благодарение на господин Козарев, в момента всичките пейки се сменят с нови. Аз просто съм приятно изненадан от бързата реакция на господин Козарев. Той беше в отпуска, аз се обадих и когато се върна от отпуска, лично дойде на Богомил и всички пейки са сменени. Ако искате, телевизията може да дойде да снима. Благодаря ви много. Леле, много хубаво би бе. Благодаря ви много, благодаря. Да, ами аз каква казвам пак, че на всеки един сигнал съм отреагирал и съм отишъл на място лично. Да го лично да го видя. И съм наредил да бъде отстранен и каквото трябва да се направи. Само ни проверяваш, извинявай, че на ти, дето каза бай Аврам, дали всяка дупка е достатъчно широка. Относно това как се справят колегите, смятам, че доста добре се справят. Знаят, все пак имам технически ръководители, завършени с образование, знаят как да бъдат засадени дърветата. Така че там ще си върши добре работата. Минути. Ало! Ало! Има ли някой? Опитайте пак, че прекъсна. Така, иначе за какво ви търсят хората на открития? Освен за дървета да се окастрят. Сигналите са между бокови пространства, дървета, пейки, кошчета, всяко едно нещо, което е свързано с озеленяването и което се намира в парковото пространство. Гражданите сигнализират за нередности, ние отиваме, отстраняваме ги. Така че гледаме максимално бързо да си свършим работата. Така, и казвате и кошчета, от които е бетонните ли? Да, бетонни кошчета. Защото тук на руски бяха сложили ни теники и ние бяха се пробвали. Да, за съжаление по региони в Растеж, зад бившия цигански кориком, махалата също са сложени такива кошчета, не знам защо така са проектирани. Са го измислили за красота може би, но не са ефективни, за съжаление не сме дорасли. Ако устойчиви са да наречени. Здравейте! Ало! Здравейте, господа! Здравей, Евгений! Господин Козарев, Живко Желев се казвам. Обаждам се от район Южен. Живея съвсем близо до един прекрасен парк, който беше направен по времето на кмета Славчо Атанасов. Казва се Белите Брези. Сигурно няма как да не го знае. Да, разбира се. Центъра на този парк, докато беше кмет Славчо Атанасов, има едно чадраванче, което работи със собствена вода. То не взима от никъде вода, върти я и я прекарва. Сигурно знаете как става това, mm-hmm, с една помпа. И това чадраванче беше винаги пълно с вода. Откакто кмета Славчо Атанасов изчезна от управлението на град Пловдив и всички останали кметове след него, това чадраванче, освен от дъжд, капка вода, няма господин Козарев. Сега, господин Козарев, в тези над 30 кусов градусови жеги, това шадраванче, работещо със собствена вода, една помпа, която я върти и я прекарва, колко ще струва на вашето предприятие там да има вода, а не да чака шадраванчето да завали дъжд от небето, за да капне някоя капка вътре в него. Знаете, повтарям, какви са жеги в момента. Добре, разбрахме. Това е от... Темата с шадраваните, както и с чешмичките, така една така задълбочена тема. Да, господин е прав, че в такива жеги, нали, хубаво да има нещо, което да разхлажда. Но, за съжаление, не пазим.
Това е цялата истина, казвам ви го честно. Не пазим. Много, е чест, много често, когато възстановим дали ще е чешма или шедраван, особено шедраваните, дори новия шедраван, който е на източен с Мария Луиза, за този сезон три пъти ходим да го, да го оправяме. Нов, нов направен фонтан, деца хвърлят вътре кал, пръчки, той се запушва, ние отиваме, чупат вътре дюзите, водата се замърсява, няма как да имаме хора там денонощно да стоят да ги пазят шедраваните. Аз ще погледна случая с този шедраван, какво точно се е случило с него. И ако е възможно да се отремонтира бързо и да бъде пуснат, ще, ще го задействаме. Но нека да така да призовем и граждани да бъдат, да бъдат, да пазят, да пазят. Защото, за съжаление, не се пази. Ние правихме едно филмче за шадраваните. Оказал се, че още при турско робство е имало. Защото има улица Шадраван Сокак. Значи там е имало шадраван. Да. Как са му опазвали дюзите? Не знам, в днешно време трудна работа е, честно и да ви кажа. Чома и атаган. Трудна работа? Не, просто децата си играят, хвърлят вътре бокуци, те се задръсват. Знаете, новите техники са много финни, по-капризни за, за работа и оттам се получават тези проблеми. Ало! Добър вечер! Добър вечер! Господин Тодоров? Да! Чест и почитание към господин Козарев, един въпрос, може ли? Разбира се. Живее на улица Захари Стоянов. Това е зад втора поликлиника, втора градска. От година и половина сме изпратили писмо до район Централен, отдел екология, да ни обърнат внимание дървета сухи, една санитарна сеч. Получихме отговор, принесено е към градини и паркове, обаче никой не ни обръща внимание. Кара съм тук на двойен аршин майчи в този град. Аз ми район Централен. И да дойде господин Козарев, аз лично ще слеза. Димитър Каракашев си казвам. Телефон някакъв, господина. Дайте телефон. Моля? Дайте си телефона да се срещнете. Така 0886-1716-72. Още веднъж. 886. Да. 171672. Да. Добре. И тази жалба, която сме дали от година и половина чакане, нека да дойде и ако му хареса, озатия спешен център, втора поликлиника, служебни коли, дървета са паднали, клони. Добре. Няма кой къде да паркира колите си. Добре. От пет има изсъхни дървета. Ако не нека дойде да господин Козарев, ще се обадите. Ще дойде. Ще звъна на господина, ще се видя с него. Сигурно, категорично казвам, че двойна решение в наше предприятие няма. Както господин спомена, от година и половина е жалбата. Малко по-рано в преданието ми казах, че от януари месец вече правим ние графици. Нали? Допреди това районния кмет ги образуваше. Нали? В случай няма какво да се прехвърлим топката, аз ще поемам отговорността да дойдем на място, да погледнем какво, за какво става въпрос и ще ги предвижим нещата да се случат. Аз малко се подразни, гето и къй от район Централен. Какво ни, деца не сме в район Централен? Всеки един район е еднакво важен за мен. Дали е Централен, дали е Тракия, няма значение. Важното е града да се развива. Здравейте! Ало? Да. Омбудсмана ли? Да. Господин Козарев, много се извинявам, но искам да ви попитам кога ще има желание вашето предприятие да изчисти Кирили методи училището, съвета, блок 35-34, парка. Пътеките са заринати в пръс, няма плочи, мърсотия, не са листа, не са почиства въобще. Добре. Много ви моля. За парка ви отговаряте, за другите. Те училищата си има делегирани бюджети, така че те могат да, да си почистят двора, нали? Не е нужно да,
имат си ресурс, така че спокойно могат да си го изпълнят. Относно блок 3435, аз ще направим проверка да видим госпожата, която се оплака в какво състояние. Те училищата може би чакат да учениците да направят уборка. Аз съм го казал много пъти, че те си имат бюджети, с които разполагат, така че спокойно могат да си... За училище в дворове вие не отговаряте. А не, да, абсолютно не. Нали, когато се налага да се окастри някое дърво сега, нали, не отиваме да го направим, защото все пак са общинска собственост. Добре, предпоследен зрител. Здравейте. Алло? Да. Здравейте, Христо Никол се казвам, Сдружение Зелени Балкани. Искам да, така, да ми отговорите по възможно по-детайлно на един въпрос, на който аз знам отговора, на хубаво обществеността да го научи. Например, почваме така, вие със сигурност имате във ваша документация себестоиността и още разходите за отглеждане на съответните видове. Интересуваме за палмите, да дадете първо закупната цена, на която те са закупени преди няколко години, и разбивка точно на издръжката на тези, на тези растения. Това число са зимната издръжка, завиването в найлони, всичко това да се изчисли в човек от дни, да дадете, защото ако не е дадете, нали, това означава, че ако кажете, че нямате, мисля, че трябва да имате. Значи, че е доста голяма грешка, ако един на такъв пост човек каже, че не води такава статистика. Мисля, че около 3000 пъти по-голяма издръжката, отколкото на едно стандартно дърво. И на кое основание решихте да седите плоди в, в палми? Сега подсещам, че с господин Козарев и миналия път, и този път говорихме за палмите, и той каза, че с, откакто той на този пост, с палмите кумшиите викат капала. Абсолютно, аз съм много съгласен с господина, който се обади. Да, голям разход са палмите, много добре съм наясно какъв е разхода, не е малък, защото се купува всяка година маркучи, с които се завиват, ток се хъби, нейлон. Не говорим, че се отделят за човешки ресурс, машиносмени на вишки да могат да, да, да ги увият както трябва да станат нещата, за да все пак са дадени пари, не малко пари. Той дори и по медиците режираше преди години колко струва една палма. Всеки може да провери в интернет да види. Да, много пари са дадени, но няма как да ги озарежим и да ги оставим в момента да не ги гледаме. Нали, се фърлен е ресурс, работа толкова години, трябва да ги поддържаме. Но съм напълно съгласен с господина и смятам, че това е един разход, който е много безмислен. Може много повече неща да се направят. За утешение, да кажа, не съм специалист по палмите, но съм чел, че Бургас ли беше, във Варна ли, същи палми са закупени за 10 пъти по-висока цена. Представям си там каква кражба е паднала около палмите. Последен зрител. Ало! Добър вечер! Добър вечер! Аз съм Тодорова. Искам да изкажа възхищението си от отзивчивостта на директора на градини и паркове. И просто се възхищавам, че е много любезен и учтив към всички. Искам да говоря за кошчетата. Кошчета, които ги сложиха на руски, са хигиенични, за почистване. Обаче бех свидетел на едно дете, което около 10 години кара колело по тротуара и всяко кошче то го риташе с левия крак. Зад него върват трима души, от които явно майка и сестра беха негови. Никой не му направи забележка. Никой. Другото, което ме тревожи, е, че изчезват пейки. По-руски, дори в градината виждам, има следи на отрязани болтове на пейките. Господини, пожелавам ви успешна работа, жив и здрав бъдете. Много ви благодаря. Аз ще направим проверка относно болтовете, които каза госпожа, защото това е много важен сигнал да предотвратим евентуална кражба, ако наистина са отрязани болтовете, ще ги възстановим. Добре, и накрая да кажем, че когато очевидно става дума за кражба, директно 112, нали? Да. И колкото повече сигнали, по-малко ще се крадат. Това са проблемите, че просто не пазим, за съжаление. Каза госпожа. Добре, не се ли обесърчавате някой път? Ми,
Не, напротив, още повече така стимул имам да оправям нещата и да се боря срещу това нещо, защото трябва да живеем в по-добра среда и в по-добър град, така смятам аз. И не се обесърчавам, напротив, пак ви казвам, мотивирам се, колкото и пречки да имам, да се развивам и в тази насока и да... Добре, спирам до тук, защото ако има още сигнали и очаквания, че ще ги пустите, то целият месец ще покрай нашето предаване ще ви отидете. Добре, успех, радвам се, че има и добра оценка. Довиждане. Благодаря ви.